Ръст на заразените с COVID-19 през последните 3 дни и ръст на вакцинираните. Това отчитат от Националния оперативен щаб. 174 са пациентите с симптоми на коронавирус, настанени в Шуменската болница. Традиционният пролетен базар за продажба на мартеници, сувенири и картички обедини талантливи деца и младежи от Шумен. Повече по тези и други важни новини от деня в следващите минути. Бюджетът на община Шумен за 2021 година е в размер на 104 милиона лева, 64 милиона лева, от които с държавен характер. Капиталовата програма е на стойност над 17 милиона лева. За община Шумен, действително, приходите с държавен характер бележат най-високите стойности, отчитане от 12 години насам. 68% е дела на държавните средства, с останалата част местните приходи. Значи, това не означава, че константата, абсолютната стойност, по-точно на местните приходи, данъчни и неданъчни, не е в тежестта, не заема правилната тенденция на ръст в събираемостта. От БСП поискаха да бъде заделена сумата от 1 милион лева за възстановяване на белодробно отделение към МБАЛ Шумен. Също така и да бъдат заделени средства и за обновяване на централния квартал Херсон. Предложението не беше прието. Този бюджет не отразява нуждите на шуменци, не решава техните проблеми, напротив, задълбочава различия, задълбочава неравенства. И докато се хвалим с някои обекти, за които държавата ни даде пари, ние дадохме още не малко пари и имаме бижута, както ги наричаме, които стоят затворени. Десетки, стотици, може би и хиляди шуменци, ежедневието им е сутрин и вечер, когато излизат и се прибират, да газят в кал, да ходят по тъмно, да имат мръсна среда около тях, да имат изпочупени люки, да нямат инфраструктура. Поради тези причини нашата група няма да подкрепи този бюджет. Предвижда се поемането на 3 дългосрочни кредита на обща стойност 16 милиона 106 хиляди лева. Те ще са за ремонт на улици, осветление и обновяване на младежкия дом и летния театър. Също така са заделени пари за асфалтиране. 1 660 000 са заделени за текущи ремонти на улици, които вие сте записали в предложението вашето, че искате да бъдат представени. Да, те след като бъде прият бюджета, ние ще напишеме улиците, които са, и ще ги предложим на общинските съвети. Нещо повече за забравените села. Със всеки един кмет от забравените села, може да запитате, сме провели по 2 или 3 срещи и сме стигнали до общо решение на место, ходиха даже нашите общинските служители и сме стигнали до решение, прието от тяхна страна, това какво да бъде извършено през тази година. Бюджетът на община Шумен за 2021 година беше подкрепен с 23 гласа за. Въздържаха се 14 съветници от БСП и ДПС. Заради продължителността на сесията, съветниците гласуваха точките от 13 до 34 да бъдат разгледани на заседание в понеделник от 9 часа. Недоразумение прекъсна работата на Общинския съвет в Шумен за повече от 30 минути. В началото на сесията членовете на ДПС заявиха, че съветничката Емне Осман не може да вземе участие, тъй като не е била допусната от работодателите си в комплексния онкологичен център до виртуалното заседание. Заради това групата на ДПС напусна заседанието. След прекъсването в сесията се включи и ръководството на онкологичния център. Решението да не участва в сесията е нейно лично. Тя поне така декларира и каза, че имала право да не участва в до 3 сесии. Аз, след като бях запознат с ситуацията, я помолих да се напише молба, която е резолирана и е осигурен отпуск, неплатен, за участие в сесията, но не знам оттам нататък какво се е случило.
Обаче тя участва в трудовия процес, тъй като поради спецификата на работата сутринта доста рано почваме, има професионални на апаратите. И почти това е работата, която върши, приключва при нас задълженията. Така че и формално, и юридически няма спирачка да участва в сесията от наша страна. По време на разговора участие взе и общинската съветничка Емне Осман. Да съвсем отговорно заявявам, че още в петък исках да си подам нататък, но поради съответни, може би, нали, отговорности и ангажименти, да изчакам. Аз изчаках до последно, но никой от преките ми ръководители имаше и заместващ пряк ръководител. Възможно е да е станало нещо там, вече разминаване на нещата, но аз няма как да нахалствам, понеже имам морална отговорност и към колеги, и към пациенти за това нещо. Поради тази причина се е получило това недоразумение вече. Не знам всеки как го тълкува и как го определя. След като бяха изяснени нещата, групата на ДПС се включиха във виртуалното заседание. Ръст на заразените с COVID-19 през последните 3 дни и ръст при вакцинираните отчитат здравния министър Костадин Ангелов и Националния оперативен щаб. Образно казано, ние се надбягваме с вируса и ще видим кой ще финишира пръв. На фона на тази ситуация изключително неприятно сме изненадани от поредната неспазена уговорка и договорка от фирмата, която трябваше да достави оксфордската ваксина. Професор Ангелов допълни, че от фирмата няма да изпълнят дори и обещаните пратки за февруари. С изненада научихме, че на 1 март България евентуално ще получи 52 800 дози, а не очакваните 142 437 000 ваксини. В рамките на 2 дни очакваме реакция и вземане на решения от бордове, директори, европейски директори, които да вземат решение, че камионът за България ще тръгне. Това наричам аз липса на оперативност. Министърът на здравеопазването допълни, че България има готовност да изпрати самолет, за да поеме доставките на ваксини за страната ни. Уважаеми представители на AstraZeneca, нека да съм пределно ясен. Нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо, на полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели. Нямаме нужда от подобен тип учтивости. Заради липсата на ваксини временно се преустановява дейността на зелените коридори. По данни на фирмата, камионът тръгва в петък, очакваме го да дойде в събота по някое време, като наш екип осъществява връзка с шофьорите на камионите. Това бяхме посъветвани с нощи по нощите. В тази връзка, ако ваксините дойдат и това количество, което очакваме да дойде 52 000, дойдат в събота, те ще бъдат разпределени веднага, включително и вечерта да дойдат. Създали сме два типа организации, една следобедно идване, другото е вечерно идване, да стигнат максимално бързо до вакцинационните центрове. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. Днес дойдоха 12 000 дози на Moderna. Очакваме също и идването на ваксини на Pfizer през месец март. Така че очаквам нещата да се нагодят. Професор Ангелов се обърна с апел към хората да бъдат спокойни и да спазват противоепидемичните мерки. 174 са пациентите с симптоми на COVID-19 настанени в болницата в Шумен. От тях 146 са с положителен тест, останалите очакват резултати. В интензивното отделение са настанени 9 души, като 7 са интубирани. През последното денонощие в шуменската болница са приети 26 пациенти с симптоми за инфекция и списаните са 7. Днес е починал мъж на 48 години с положителен за COVID-тест.
1733 са новите случаи на COVID-19 в България през последното денонощие. От тях 1021 са установени с PCR, а 712 с бързи антигенни тестове. Това показва данните на Националната информационна система. Общо 4202 са пациентите с доказан COVID-19 настанени в лечебните заведения. От тях 369 се намират в интензивни структури. В Шуменско новите случаи са 69. У нас до момента са поставени общо 168 462 дози от ваксините срещу коронавирусната инфекция, от които 20 236 са поставени през последното денонощие. Вместо голи коридори, кътчета по интереси радват най-малките ученици в средно училище Трайко Симеонов. В края на миналата учебна година учителят по история пък Стефан Стефанов изрисува историята на земята на стената над вратите на класните стаи. Всъщност идеята за тази зона, в която сме, това е така наречената STEM зона, MEG зона за децата от първи и втори клас. Идеята дойде от децата от втори Б клас. Втори Б клас си направиха една тия зона. Зона, в която всеки следобед те си пият чай. В класната стая също имат една зона, в която могат да си почиват, но винаги, когато стиш в едно пространство, много продължителен период от време, някак се умаря обстановката, в която си. И точно резултат на тяхното искрено желание и креативност, в училище беше обособена една такава тия зона, което за мен беше искрена изненада. Утре министърът на образованието и науката Красимир Вълчев е поканен в средно училище Трайко Симеонов, където ще се запознае с работата по STEM проектите на училището. Благотворителна кауза обедини талантливи деца и младежи от Шумен. Под мотото «И ние можем да помогнем», Центъра за подкрепа на личностното развитие провежда станалия вече традиционен пролетен базар за продажба на мартеници, сувенири и картички. Тази годишното издание на благотворителния пролетен базар се свързва с каузата в подкрепа на Шуменската болница, подкрепа на нашите медици. Всеки знае, че на 1 март се закичваме с мартеници именно за здраве. Във връзка с пандемичната обстановка тази година решихме, че би било изключително подходящо нашата инициатива да бъде насочена именно в подкрепа на разрешаването на този проблем, като насочим нашите средства за Шуменската болница. Със свои ръчно изработени мартеници и сувенири в изложбата базар са се включили деца от различни образователни институции. Всъщност в момента чрез продажбите ние включваме шуменци в тази инициатива и също така интересното в нашето издание тази година е, че този базар се превърна в общоградски и всъщност е представителен за всички деца на Шумен, които иска да помогнат. Красивите изделия на щандовете пред драматично кукления театър нямат фиксирани цени. Призивът да подкрепят каузата е към всички хора с щедри сърца. На благотворителния базар, който може да бъде посетен всеки работен ден от 10 до 17 часа, се предлагат и подходящи подаръци за празника на жената 8 март. Установиха извършителите на домова кражба в село Жилино. По данни на 31 годишния собственик на имота, тя е станала във времето от 15 януари до 24 февруари. От жилището липсвали дрехи, козметика и различни вещи. В хода на извършените незабавни действия след получаване на сигнала, полицаите стигнали до извършителите. Трима местни жители на 19 и 16 години и момиче на 14. Образувано е досъдебно производство. Полицаите от Нови пазари издирват и неизвестен, който с остър предмет унищожил 8 гуми на паркиране леки автомобили по улиците Цар Асен и Цар Самуилов града. По данни на собствениците, това е станало за времето от 20 часа на 23 февруари до 6 часа на следващия ден. На един от автомобилите са били нарязани две гуми, всички останали автомобили са с повредена и унищожена една гума. Извършен е оглед, образувано е досъдебно производство. Благотворителна кауза обедини талантливи деца и младежи от Шумен. Под мотото «И ние можем да помогнем», Центъра за подкрепа на личностното развитие провежда станалия вече традиционен пролетен базар за продажба на мартеници, сувенири и картички. Тази годишното издание на благотворителния пролетен базар се свързва с каузата в подкрепа на Шуменската болница, подкрепа на нашите медици. Всеки знае, че на 1 март се закичваме с мартеници именно за здраве.
Във връзка с пандемичната обстановка тази година, решихме, че би било изключително подходящо нашата инициатива да бъде насочена именно в подкрепа на разрешаването на този проблем, като насочим нашите средства за Шуменската болница. Със свои ръчно изработени мартеници и сувенири в изложбата Базар са се включили деца от различни образователни институции. Всъщност в момента, чрез продажбите, ние включваме шуменци в тази инициатива и също така интересното в нашето издание тази година е, че този базар се превърна в общоградски и всъщност е представителен за всички деца на Шумен, които иска да помогнат. Красивите изделия на щандовете пред драматично кукления театър нямат фиксирани цени. Призивът да подкрепят каузата е към всички хора с щедри сърца. На благотворителния базар, който може да бъде посетен всеки работен ден от 10 до 17 часа, се предлагат и подходящи подаръци за празника на жената 8 март.